Българските служби за сигурност трябва да бъдат особено внимателни за действията на Ислямска държава на територията на страната ни, подчерта професор Владимир Чуков. Това се налага основно заради дейността на организацията на територията на съседните Македония и Турция. Според арабиста, у нас има хора, които помагат на Ислямска държава, но те имат основно логистична дейност. Тези хора не са водени от идеологически, а от чисто икономически подбуди. България е държава, през чиято територия минават много такива лица. Западноевропейските джихадисти по така статистически данни са някъде може би около 7000 човека. 90% от тях минават през Турция. Част от тях минават не по въздух, а минават през територията на България с коли, с автобуси, по всякакъв начин. Според професор Чуков, двамата предполагаеми терористи са криминално проявени лица, които са се здобили с фалшиви документи, но нямат връзка с Ислямска държава. Той определи медийните публикации като догматичен оксиморон, а действията на полицията като рутинно мероприятие. Става въпрос за иранка, която е получила френски паспорт и която има своите така ангажименти към Ислямска държава. Нека да кажа следното, иранците са шиити. Дори тя да е сунитка, така или иначе тя е под общия знаменател иранка, част от голямото иранско общество. Ислямска държава са сунити екстремисти. Шиитите са тяхна първа мишена. Битката между Иран и между Ислямска държава, битката на Ислямска държава, екстремистите, сунити срещу шиитите в Ирак, в Сирия, навсякъде е тотална. Там не може да има догматичен компромис. Така че подобна, така композирана новината няма как да е верна. Според професор Владимир Чуков, не трябва да се създава паника сред хората, а службите трябва да бъдат особено внимателни в районите, където има малцинствено население, защото живеещите хора там са най-уязвими и податливи на външно влияние.